Дано го нарочиш. Тя ми каза, че имам някакви начини, така ви замотах по едно време, днеска утре, ма иска да издам хубав ден. Виж какво? И вие се получихме. Да, Ти си избрал точно денят си. Не, аз не бих го направил държавен ден, защото иска да бъде тука, не в стая. Да, това е най-доброто. Има и този момент, който искам да отбележа. Нали? Един път с доминантата е рождения ден на човека, и него да е жив и здрав, както казах на всички от сърце. Но иска да бъде тука при пелинката. Защото тук в този дом има едно излъчване. Има. Има послание на добрия човек, добрия стопанин. Така. Какво никъде го не лад кучетата. Кани го и него. Кой? Боката. Беше много приятно. Знам, много приятно се е. Вика, не мога да дойда днеска, утре вика ще дойда в четвъртък. Човекът си ги има нещо. Да. Дали ще успеем, дали ще дотърпим до година, не знам. Дали... Това е, че някак си трябва да не забравяме, че такива неща. Ние така пушия, ако искаш. Кой ще вземе? Сега не искам. Екстра. Много екстра хубав деня. Избрали часа. И тук са добре дошли и зиме и лете. Зиме е още по-убаво. Може, още по-убаво. Даже с преспиване. Не, сега трудно да правим цивилизации конкретно. Трудно. Аз да викам, вече бех отчал, викам, да едно това време се сбърка. Даже викам на Чачо. Бегаме 3 седмици тук, значи ги знаме дъжд и мъгла и... А не дъжд. Не бой се, викам, ще сторим и на Трифон Дързан. Така го казах там етап. Да. Нема лошо. Нема лошо. Не, ако не му успеем сега. Да. Това има предвид. На Трифон Дързан много направим. Той има 2 пъти плюс това се прави. На първия Трифон, на 14-тия Заразан. Ударих тук таки паници. Хелоуин на Свети Валентин са на пазарите. Не, аз ги не признавам такива. Заразан не може да бъде на първи, защото още е снег, как ще режеш това, то ще измръзне. Още сме заедно 14. Петров ден. Петров ден си е на 12 юли. Жътвата тогава почва, не почва края на юни месец. Нещо, ама айде, като така да бъде. Как викат, някой шутам е то. Да. Не, просто нашите деди по друг календар са живели. Това е. Те празниците са ги свързвали с... Да, с работа, с други... Ето, Димитров ден е последния ден, в който вече строители, майстори, плаща се. Така приключват работа. Славят от греците стадата. Така. И Трифон Заразан, и Богородица. Богородица почва на 28 август, вече Гроздобера. Не мога почнеш една седмица по-рано. Освен ранозрайки, къде има някой. Значи просто те всичко са го съблюдавали с тия работи. Да. Ние, айде, прекръстия, се. Аз не знам. Добре, това изместване с 13 дни не е ли заради... Календар. Календар заради... Юлиански и Григориански. Не. Да, заради календара. Значи руснаците обаче си го запазиха. Постави. И сърбите. Сърбите и те. Доста си ги запазиха по григорианския календар. Руснаците се върнаха към астрономическото време. Вече не го... Те казаха, че няма да го сменяват вече. А чух ония ден, между другото, миналата година англичаните още казаха, че се отказват също. Не, мисля, че не са. Не са се отказали, но казаха, че ще се откажат и те. Това от миналата година, но се отказаха. И ония ден дадоха по телевизията, че ще го поставят в
парламента, Европейския Европейския, съюз. да, в Европейския съюз, защото ние сме вече толкова напреднали, нали, технологично в отношение на света, Че няма смисъл. че няма смисъл такива работи. Това преди 100 години е правено. Абе, какво казват началниците, това ще прави? Ай да ти кажа, за мен това, Значи се отказах от това. Да. това е А там ненормално. е нещо, там е безумие. Ти имат 7 часови пояси. Това е пайдата. Оттам изгледа слънцето от восток, от Москва се стръмва, па ще прати часово. Значи, Чакай, с, бе, не са 7, бе. Колкото? 11. 11 значи от Еребро, като тръгнахме с самолета за Москва, ми казаха, че ще се движиме със слънцето. На заден слънце тръгнахме и на заден слънце пристигнахме в Москва. Значи прави сметка каква е разликата. Значи аз имах една приятелка Рускина, която ми идва на гости от Братск на Амур. Знаеш ли къде е това? Гъвно. Красни корици. Красни курец. Не, Но- на това, на Ангара. На Ангара. Не На Ангара, верно. Амура е горе. Братск на Ангара, обаче там е в този град, главният град на областта е Иркутск. А в този град Братск е най-големият в света комбинат за алуминий. И Да, да. най-голямата водно-електрическа. Най-големата водно-електрическа централа, защото то без много ток не става. Дето гръбна. Дето гръмна, дето и те Вода и ток. на Дерипаск. Той е олигарх, сте чули това име, негова собственост. Но, значи тя от Братск на Ангара, що му викам на море, от Братск на Ангара до Москва е летала 7 часа. И от Москва до София още 2, 9. Да. Бак това е бане. Откъде се мене. Бак това е да. Отът се беше в тази луя. Нали? Бати където. А ние от Ташкент. Чакай, приятел, не беше от Воронеща, бе. Не от Воронеж. друго. От она друга, да. От чакай бе, столицата на Беларус, коя беше? Минск. От Минск. Ето беше и бил платец. Да, от Минск. Та друга. Първата къде идвахте от Враца беше от... От Минск. Не е верно, обратно беше. От Минск, дето идваме от Враца. Се беше от Дупе. Не беше от Волгоград. Имам от нея спомен. О, от Волгоград, чакай, та. Това човек в една свърза с нещо. Ами я ти дам път повече от тебе. Това от чекиите. Значи, Да, това да не съм наял въобще, че има от това. Една да взял от Волгоград. Да. Беше нахакана. да, бе, от Волгоград, да. Защото една белоруска беше от Белоруск, а тя не знам, тя вече не ми казва. Така че не беше от Няма повече, толкова. То помни много. Ма добре, че помните да ми кажеш, защото... Вие вече не знаете кои сте бъде даже. То нали беше да е. Вратници гадни. Не може ви взята. Обаче си останахме невинни. Да. Момчета, братийко, кой казвайте? Иначе минаваме на вино. Има чаша тук, кой всеки сипва. Кой иска да казвам? Няма да се срамувате. Много трябва. Ти срамуваш ли се, бе? Коре. Срамувам се ми. Станал стеснителен. Той чашо, Ти си обирал това каймака. чашо отиваме на горски, там на една моя позната в Слънчев бряг. И тя мама. А чачо е разведен. Чачо вика, бе, тая как е лошо. Викаме, чачо, ако искаш ще ни каже да ти уреди една почивка 10 дена, безплатна ще има тук стая и ще попробваш. Копеле, ма ти си едно цар, викам ми, колко модел толкова имам? Обаче викам, ще направим бартер. Не ме ще ги путиш на хърче там. Той вече и бои си. Да май бе майката.
Добре, да, честно. Аз тебе ти на мене. Не съм се дърпал. Моите са... Я се обажда от тази, викам, Копале, аз знаеш и там, беше минало притеснително и съм мислил да прида да го вкарам 15 минути. Викам, чашо, до твоя сведение въобще не съм мислил. Така беше. Задумал се по-много. Така беше. Мина ракийка. Не, изпитвах огризения известни. Да, знам. Без него. Да, бия се виждам. Който не иска да се даде чашката и винца сега ще. А тук, ако си помните, имаше една Ани. На Цецо жена му. Ани. Слабичко беше социален работник. И на Цецо е горе, къде му продадохме това Струга, да. струго. И Там много нещата, вече, че не... Не, обаче да кажа, че очудващо така се държи към мен много. Отже ходи да реждаме жена там е социална интеграция. Подарихме тебе днеска. Молба да подаваме. Много любезна. Независимо, че вече това момиче на години има болно момче от диабет. Големо момче има. Тежък диабет. Една фигура от писепила. Но то си е направо степеняк. Аз си имам 50 години вече. Вика, бе, кой ще това природата да е? Чачо, ти дам друга чашка за винце. Не. Не, пиш си лимонадата, Мария. Сипни половинка. Не това беше виното, бе, бъдем пиш. Вино се пиш често. Това вино не е за развеждане. Мерси. Опа, извиняй. Ще го разреждам. Така съм си представил. Този си е привел кисло, за това така. Ти не си чета. Много ме е нашлёка. Не съм я пипал. Питай пелинката. Това пята. Кое бе? Лимонадата му. Лимонадата придава. Ракия ли има, да? Лимонада вече вече. Първо го пробвай без такова. Това вино се пие без лимонада. Той си знае. Добре, ама налете си я се чукнем. И аз още съм... Добре, ще ви чакаме. Няма нищо, няма проблем. Може да чукаме и ще Да дам чашки за, че са ви пълни лимонади. Белинката си пие ракията, ще си чакаме да си налее вино. Аз я изпих. Ти ли си на ракия още? И аз ми... Кой ще бъзна, ракиш? До кой да бъзна? Не, ви бех ми си по... Абе, тази ракия този път не е силна. Не, си от търгови. На 3 години е тази ракия също. Не, мека не е силна. Не мека като отлежава 3 години. Що да не е силна? На мен си ми е силна. Той я стага на леглото да лежи. Ти го набия, огъзал ти го набия. И аз. Точно. Шек. Шишето беше плесен фанало отгоре. Така, това за тебе. Ти си на реки още, няма да ти сипвам вино на тебе. Ама, чакай, не му дай зор. Не му давам то. Да не изостава. Още да бъде, има време. Не, да не изостава. Има време, бе, къде сте Да победили? бъде, глупа, не те ми се да гмурате. Яще бавно. И ебете бавно. Не, яденето трябва да е бавно. Какво беше? И какво беше? Беше, имаше. За храносливането е това важно. вино. Бързите, бе. Да. Добро. Трябва годин той бе. Така, точно така. Точно 40-тия ден. Увековечи моята си